Соня Немска е в Инфинити в сряда. Това е минало 23. Кога беше? 23 седмица. Днес сме вече 26. Тя е минала, пропуснал съм. А не, тя е на 27. 23 е Емилия. 27 е в неделя. И какво правиш? Какво си иска? Толкова държи на... Какво каза? Моля да употребяваш такива думи. Искам в лицето ми го кажеш. Не можеш, нали? Срамта. Него го е срам, него го е срам. Чичовото, яла тук е, чичовото. Чичовото. Ще фана за тортутката. Яла тук. Касту. Не, каст... Три. Няма се отрепа. Тук има барабонка. Чичо? Кажи, че обичаш много Металика. I fucking love Metallica. Те големи устни, като ги видят жените и ще наскочат майна. Аз ще не сложа твоя имейл. I love Педалика и твоя имейл. Не си хили пък тия, красавец, хубавец. Педалика. На теб ще ти кажа друго, обаче ще го разбереш по-късно. По-късно ще го разбереш. Да. Ще вкарам... Каквото искам. Какво си искаш? Дивойки млади, кажете, той ти е много як младеж майна. Него особено го обичат в една възрастова граница. Мамка им на тях. Него го обичат в една възрастова граница. Над 5 години. Няма гадно. Всичко е хубаво, майна. Когато обичате хубаво. Важното е да обичате. 17 нагоре. Във възрастта 18 няма нищо лошо. Не, той лъжи. Аз мога да ви кажа, обаче ще чакам той да си каже, ако иска. Не ще не кажа. Първата цифра е различна, ще ви дам джокер. Ай, аз се снимам преподавателя. Видяхте ли ма? Много ли съм грозен? Грозен съм. Пуснеш ли в YouTube, ма? Си го пусна, май, на YouTube. Ай, чао.